Изборите препотвърдиха лидерството на Ердоган в Турция. Той спечели президентската надпревара още на първи тур. Партията му спечели с преднина парламентарните избори, въпреки че пък не се пребори за пълно мнозинство в парламента. Първия важен въпрос обаче е за демократичността на изборния процес в Турция. Беше ли осигурена конкурентна среда на изборите за участниците в тях? Това е много ключов въпрос. Според мен, като слушам и редица анализатори, даже и наблюдатели, които оспорват този точно ключов момент, дали са били много прозрачни и честни. Като прибавим към този факт и следното нещо, че Турция отиде на избори в условията на извънредно положение, че тоталният контрол върху Централната избирателна комисия в страната е факт от страна на ръководството. Плюс това, ако добавим и трети фактор, това са медиите, които пак така бяха овладени напълно. Много са въпросителните, които вече хвърлят много дебела сянка върху честността и прозрачността на изборите. А как премина и самия изборен ден? Опозицията отправи критики за убит регионален лидер, за контрол от страна на жандармерията на изборния процес на места, за изнесени неверни данни при изборните резултати. Имаше и сигнали за задържани международни наблюдатели или за хора, които са искали да присъстват в избирателните секции в качеството им на такива. Нека да оставим подробностите, чисто техническите детайли на тези хора, които са били застъпници, наблюдатели. Аз искам да обърна обаче внимание на един по-съществен факт. Това е, че тези избори Ердоган нямаше как да ги изгуби просто. Аз мисля, че той още преди насрочването на датата на предсрочните избори е дал указания на местата, където са необходими, т.е. Централната избирателна комисия и медиите. Само вижте в медийното отразяване на управляващата партия над 186 часа, докато за опозицията най-голямата републиканска народна 15 часа, за другите въобще там някакви минути. Тоест, тук стана едно нещо, в което президентът Ердоган много така тактически е изчислил. Той измести акцента върху предизборната надпревара, за да покаже на света, че Турция са се случили честни, демократични и прозрачни в кавички избори, които са го излъчили за пореден път, както в началото вие казахте, препотвърди своята власт, и от друга страна да спести неудобните въпроси, които иначе трябваше да се повдигат, нали, че в сътворите има над 200 журналисти, след опита за метеж са изхвърлени от работа над 200 000 души, че са вкарани в затворите около 60-70 000 души, и всичко това беше много хитро и тактически така избегнато, като беше тласнато цялото внимание върху уж демократичната предизборна надпревара, върху която лежи една много дебела сянка, и в крайна сметка се случи това, което искаше турския президент. Тези резултати на изборите гарантират ли окончателен преход към президентска република в Турция, и в какъв период от време ще стане още по-овластен Ердоган? Той вече от днеска, от 25-ти, е овластен тотално. Това, което от референдума на 16 април миналата година виждахме под формата на декрети и в условия на удължаващо се през 3 месеца извънредно положение, сега вече де-факто един човек беше облечен в власт и в законова форма. Тоест, от тук нататък няма никакъв преходен период да се чака. Всичко се съсредоточи в ръцете на един човек. Тук сега по принцип това, да речем, като президентска република от турски тип, хайде да го наречем избора на турците. Обаче, тук съществува един много особен фактор. И това е, няма спирачка, която да регулира действията на този президент, ако реши да се отклони, да речем, в диктатура, в едноличен автократичен модел на управление, да продължи недемократичните практики, да се разправя с журналистите и така нататък. Защото Върховния изборен съвет се назначава пак с негово мнозинство. Няма каква власт да се изправи и да каже: ето тук президента греши и трябва да бъде
санкциониран. Или трябва над 400 депутати да гласуват за импичмент, примерно на президента. А от друга страна, конституционните му правомощия дори му позволяват, без да се чека решение на Меджилиса, при извънредни обстоятелства, като военно време и така нататък, той пак да си управлява еднолично с декрет. Така че един от много големите рискове тук е липсата на спирачен механизъм, ако този владетел с тия всички правомощия реши да се отклони от демократичния път. Какви са перспективите за опозицията в парламента? Виждаме, че цели 5 формации имат място в него след изборите. Никак не ме вдъхновява вече, че опозицията ще може да прокарва някакви съществено важни законопроекти или пък да играе някаква съществена роля, която да повлияе на турската политика от тук нататък. Просто не виждам, не съм вдъхновен дори от цялата тази палитра, която влезе в Меджлиса чрез коалиционните споразумения. Заговори се за повишаване на националистическия вод в Турция, като че ли това беше една от изненадите на тези избори, че те прескачат 10%-овата бариера. Това съдържа ли рискове и кое е по-опасно в момента, течащата контролирана ислямизация в Турция или рискът от възход на национализма в Турция? Това аз бих го нарекал 2-1. Религиозен национализъм. Само че сега ще видим какви министри ще включи президентът Ердоган в кабинета си, тъй като наистина никой не очакваше възхода на партията на националистическото движение с лидер Девлет Бахчели, който е в коалиция с партията на президента Ердоган. Това ще видим какви министри, колко от тях ще бъдат от партията на националистите. И в крайна сметка обаче неизбежна е констатацията, че има възход на религиозния национализъм, съчетан, нали, с ислямизма на АК-парти и национализма на националистическата партия на Бахчели. А доколко тези избори разделиха картата на Турция на три големи ясно обособени части? Едната проевропейска част, разположена около Истанбул и в европейската част на Турция, друга в огромната си азиатска част и трета доминирана пък от кюрдите. И това всъщност говори ли за отстъпление от политическото и до завръщане на едни по-неполитически, по-регионални идентичности? Сега, ако вървим по изборните резултати и си съставяме такива карти, тя ще бъде много подвеждаща, защото, пак повтарям, има съмнение за честност и прозрачност на тези избори. Вижте само на референдума миналата година. В първите големи 10 града хората гласуваха с не, т.е. против конституционните поправки, въпреки претенциите на опозицията за 1,5 милиона фалшифицирани гласове, този референдум мина. Така че аз не бих съставил, точно взимайки за база, това нашарено по този начин на базата на вчерашните избори и карта. Какви са очакванията ви за политическото развитие в Турция? Ще се изпълни ли обещанието на Ердоган, което той предизборно даде, че Турция ще бъде изведена на едно ново цивилизационно ниво? За цивилизационното вече съм дълбоко убеден, че Турция окончателно ще скъса с светкостта, с погледа, който от създаването на републиканска Турция през 23-та година на насочен към цивилизования свят, може би ще бъде насочен към огледалото за обратно виждане, но в краткосрочна перспектива икономическата ситуация ще бъде най-голямото предизвикателство пред това управление и от друга страна, разбира се, разделението и поляризацията в обществото са едни от най-чувствителните теми, които си струва да бъдат наблюдавани.